Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Добро утро с нашето извънредно включване на рубриката Време напред. И така, извънредното включване са ударите на Израел срещу Иран и медийния шум, който се разгорява. Ставам аз тази сутрин, тръгвам да си правя закуска и да пия кафе и започвам да гледам по нашите българските медии. Се развърта страхотен шум и страхотен шум от тевица от това как Иран бил атакуван от Израел. Също така веднага гледам някакви експерти излизат по българските медии и обясняват на българските граждани колко съдбоносно било това нещо и тътъра. В общи линии, скъпи приятели, обаче ние ще затеем дъх. Знаете, аз съм един от хората, които не се води за експерт, нямам никаква експертност, но за сметка на това имам голям, така да се каже, кръг от познати, които са ме въвели в определени групировки. Медийни среди, да кажем. Сега, това, което можем да кажем е, нека да говорим първо хронологично за събитията, които стават. Ще ги отговорим много набързо. Първо, част от американските медии, които, как да кажа, започнаха да съобщават тази новина, са едни от най-големите информационни медии в света. То не са Fox News, то не са CNN, то не са Reuters, то не са всички, които се занимават с това нещо. То с BBC, в случая CNBC дори излиза с материали, обясняват, говорят и така нататък, и така нататък. Следващия момент имаме супер бързо медийно разрастване на територията на целия свят. Това е малка част само от заглавията. На територията на целия свят се обяснява как Израел са атакували Ефсахан се казва града. Както и да е, няма значение. Бил атакувано летището, първа вълна, втора вълна, трета вълна и така нататък. Кадрите, които идват от място, единствено могат само да покажат едно единствено нещо, че има човек на място, който е въвлекан в тази операция и този човек е сложен като всяка една такава операция, както сме го казвали, било то за Русия или било за другата страна. Този човек е бил сложен за да регистрира действието и да го направи медия. Ето, виждате на територията от тази зона, от потвърден ирански източник, имаме тези кадри, имаме ги също така от без надпис, така че първи път ги слагам с надпис, втория път ги слагам без надпис. Така че имаме наистина потвърждаване за работа на ПВО-то над този град или в този район или в тази авиобаза. Сега, в общи линии това, което знаем е, че рано тази сутрин, това, което е и което знаем от факт от място, от ирански източници, от ирански блогър, който води една от най-големите групи, иранска група, която са базирана изключително много ирански източници. За мен там е все едно, че 99%, да не му повярвам, това е абсурд. Много малък е проблем, момента на съмнение. И така, ударът на Израел по иранската територия е бил ограничен, се казва в Fox News също така, и започват от там CNN, както казах, NBC и така нататък, и така нататък. Reuters. След това иранските служби казват, че при атаката срещу Иран не са използвани ракети, а звуците от експлозии на ракетите са противовъздушна отбрана. Ние ги видяхме, това нещо, което ние виждаме, е именно това, че противовъздушната отбрана сваля някакви дронове. Сега, по-интересните неща започват след малко, тъй като иранската информационна агенция Тасним, казвам на всички български експерти, абонирайте се за Тасним, там ще чуете официално много неща. Да, има част от пропагандата, но може да си изкарате източници от там. Та така, Тасним, не е имало експлозия в нито една от чувствителните съоръжения на град Тебриз, северо-западно от страната. Сега слушайте, едните говорят за Тебриз, другите говорят за Ефсахан. Ние продължаваме. Ще е интересно къде точно е бил удара. Същата агенция твърди, че не са регистрирани никакви ракетни атаки срещу иранска територия. Те казват, че очевидно Израел атакувал иранска територия само с дроновите. Иранските медии твърдят, че всичките звуци от експлозиите са в резултат на противовъздушната отбрана, което също и се показва. Казва се, че Израел са атакували военна база. Също така, после се казва, че експлозиите са избухнали в район на и летището на Ефсахан на 8-ма армейска въздушна база, според агенция ФАРС.
Така, системите за противовъздушна отбрана са се задействали в иранската провинция, където се намират базата на военно-въздушните сили на страната. Съобщават също така от Reuters и още няколко източници, като се позовават на ирански медии. 5 безпилотни летателни апарата бяха свалени в небето над Ивсахана, съобщават местните медии. Властите отрекоха да е имало щети на земята. Сега, това, което можем да кажем, е, че към този момент, в момента има военна тревога в Израел, тъй като Израел се подготвят за отговора, така да се каже. И така, нека да видим за какво става въпрос. Набързо отваряме картата. Военната база Ивсахан. Вижда се тук, нали, инфраструктура, инфраструктура, летище и така нататък. Сега, отбелязал съм го тук, може да се окаже, че е друга база, може и да се окаже, че не е тази. Виждате, стара полоса, тук има нещо. Както и да е, минаваме нататък по-интересната част от това нещо. Ето го къде е град Ивсахан. Ивсахан е в центъра на Иран. Според обаче други източници, говорим за град Тибриз, който е тук в северната част. Това, което се знае обаче, скъпи приятели, че тези дронове нямат голям обсег. И гледайте сега какво става. Най-големият дрон, с който официално разполагат Израел, е до 1000 км. Тоест, Израел не може да изпрати дрон, който да атакува иранска авиобаза. Той няма как да изпрати дрон през цялото друго въздушно пространство и да атакува тази база. Затова най-вероятно е станало запис на дрон или от иракска територия, или от северната част на Иран. Защо? Защото, скъпи приятели, има една малка особеност в иранската държава. На тяхна територия има много сепаратистки движения и Израел дълги години е ползвал тези сепаратистки движения именно като хора, които да се противопоставят на официалната власт, да организират атентати и така нататък, и така нататък. Иранците казват, че това е атентат, но то е част от сепаратистите, които са вътре в Иран. Много е сложна държавата Иран. В общи линии, това, което аз мога да кажа, след като получих и ето тази снимка по видеообмена, се получи тази снимка буквално преди няколко минути. Извинявам се. Виждате, част кадри от летището на Ивсахан, абонат в Twitter, в телеграмите, виждате, успява спокойно да покаже снимка от това, т.е. това видеокадър, това видео, аз до вечера ще го направя такова, но в случая сложена снимката, се вижда, че няма абсолютно нищо на земята. Т.е. това, което ние можем да кажем като заключение лично за мене, е, че ние наблюдаваме изключително интересна психологическа операция от страна на Америка и Израел срещу Иран. Тоест, създава се събитие, което в световен мащаб, поради невъзможността на Израел да атакува Иран, тъй като няма да получи подкрепа от щатите, до вечера, между другото, ще го говорим. Сега просто искам да е breaking news, така се казва бърза новина. Затова в момента се създава тази шумотевица. Това е моя бърз прочит на ситуацията. Според мене всичко това е организирано на базата на така нареченото борба за психологическото медийно пространство. За да може Израел, днес ще го развъртат този шум по абсолютно всички медии, те ще кажат, че Израел е отмъстил и Израел вече ще е отмъстил. Това е едната теория. Втората теория, която е по-малко вероятно, но аз също не я допускам, това е, че Израел благодарение на местните си клетки и щатите благодарение на местните си клетки изстрелват дронове, с които да видят част от противовъздушната отбрана на иранците, как работят и как задействат системите, така да кажем, на противовъздушната отбрана. Само ще гадаем, до довечера ще има повече материали, повече неща, повече ситуации, които ще разгледаме. Но на моето първо четене е, че Израел и Америка се опитват единствено и само на медийно поле да създадат шум, който да бъде достатъчно голям, за да може Израел да каже, че е отмъстил. В общи линии това е, което можем да кажем на този етап. Сега ви пожелавам хубав, успешен петъчен ден. Ще се видим до вечера. Чао, чао, лекар, чао!